смятам, че човек, за да го направи това нещо, трябва да е наистина психически много спокоен и наистина да има хармония с себе си и с околните неща около себе си. Това нещо... Вътрешно трябва да е готов. Я ми кажи честно, ти сега, по сравнение с 60 минути назад, вътрешно по-готова ли си? Не, все още не съм. Аз все още не съм. Не, сравни се с 60 минути назад. Ти ще ставаш готова за всяка измината секунда. Не си? Не съм готова. Добре. Имаш ли си цел? Давна си е. Добре. Я Няколко ми кажи пъти твоята съм цел. постигала. Не, Няколко в пъти съм момента. постигала. В момента за примерно след 12 седмици какво искаш да направиш със себе си? Аз не искам резултата да бъде след 12. Защо? Искам да бъде след повече седмици, да бъде за продължителен период. Добре, виж сега, понеже този формат общуване е 12 седмици. Аз искам да ти кажа нещо. Този разговор, знаеш какво означава, когато ти не искаш да си формулираш цел? Извинение. Да, ти не искаш да се прецакаш и ти търсиш всякакъв начин да избягаш. Но аз нещо, което ще ти кажа, че няма да ти позволя това да се случи. Разбираш ли? Аз първо няма да ти позволя да вземеш цел, която е нереална. Това е първото нещо. И второто нещо, моята задача не е да се харесвам на някого. Моята задача е да ти бъда полезен. Аха. Така че я ми кажи ти в килограми, колко ще хвърлиш за 12 седмици? Аз наистина спазвам това, което трябва да направя. В принцип, мога да хвърля около 15. Много са. Реално са много и в последствие, ако започнем стария начин на живот и старите неща, ще станат двойни. Така. Добре, виж сега. Значи целите, които ние трябва да си поставим, трябва да бъдат на първо място реални, постижими. На второ място, те трябва да бъдат все пак и такива, че да те вдъхновяват. Защото сега, ако тук хайде да си поставим едни реални цели, да вземем по 1-2 килограмчета и така, дали се сещаш, че това няма как да стане. И на трето място, тази цел, т.е. виждаш ли, тук тези хора са всичките готови на тебе да ти помогнат, да те поддържат в движението ти към целта и в същото време те очакват ти да ги поддържаш. Така че аз предлагам да вземем 10 кг. Дали трябва да бъде екологично. Тоест, когато го правиш, постигайки целта, след това не е да качиш още 20, а ти да хванеш една тенденция в радост и удоволствие, движейки се към тази цел, след това да можеш да го продължиш в живота си. И сваляйки за 3 месеца 10 кг, за следващите 3 още 10 кг, защото ние много, пак това е от този разговор, свързан с нашето тяло, че ние, игнорирайки клетъчната памет, защото ако ние свалим 15 кг за... Има и такива диети, които ти гарантират да свалиш 15 кг за месец и половина. И ти си това ги качаш много бързо. Те не са добри. Не са. И за това не говорим за диета. Добре, 10 кг приемаш ли ти? Да. Знаеш какво е това? Да. Ама ще го правим в радост и удоволствие. И няма да има страшната от пазара. Добре? Записали сте. Също, съгласни ли сте вие? Да. Че тя 10 кг нормално може да ги свали за 3 месеца. Абсолютно. И повече ще се. Аз залагам на 12. Няма нужда. Добре. Добре, 10, окей? Ами, Аз защото съм правила, за това казах 15. добре. Добре. Даже и 15 е Има нормално. не свалянето. Да. Точно Значи, така. всъщност аз смятам, нали, че проблема не е в свалянето на килограмите. Проблема е да приемем, че трябва да приемем този начин на живот, този начин на мислене и как наистина, като ги свалим, да останем на тези килограми. Всъщност, лично моят проблем е точно този. Добре. Че... Това е първата стъпка към решението на точно този проблем. Аз ти предлагам, сега чуй ме внимателно, предлагам ти от тук нататък, но ми харесва едно руско и ще се позволя да го кажа на руски. Филтруй базар. Тоест, да бъдем отговорни към всяка дума, която изричаме. Защото, когато ти постоянно повтаряш, че това ти е проблема, това наистина ти става проблем. Аз искам да ти кажа нещо друго. Това е психологичен.
че това е твоята възможност. Разбираш ли? Това е твоята възможност ти да бъдеш по-здрава. И като казваме по какъв начин ще го направим, критериите са много прости. Това да бъде за тебе на първо място, да ти доставя радост и удовлетворение. Това е критерий. Нищо друго. Разбираш ли? Това не е нужно на мен да се хареса, на някой друг да се хареса. Ние ще направим всичко, за да те подкрепим в това движение и когато ти го направиш с радост и удоволствие за 3 месеца, 10 кг, ти след това още 10 и всъщност ще станеш една фиданка на 70 кг статана. Половин година или 9 месеца. Аз ще ти се радвам най-много. Добре, да, ние записахме кой друг си поставя, кой е готов с целта си. Мира, ти? Не съм стала с Моля? защото ми се струва, че ние постижим. Коя е твоята цел? Чакай малко сега. Трябва да сваля летвата. Добре, да свали летвата. 5. Дай да ти видя това, на мен е трудно да се ориентирам. Не казва да я сваля, иначе е 10. Свалям на половина. Чакай, ти искаш 10 кг да свалиш? Кой ти е казал, че това е добре? Никой. Това е нейното решение. Ти занимаваш се с спорт? Да. И сега, ти? Добре. 5 кг. Защото ти мазнина, виж каква хубава мазнина имаш. Виж. И вода, аз но много добре. Да. Мазнина и вода. Сега мога да ти кажа, ти направо си готова да почнеш с Жоро. Жоро прави фитнес програмите при нас. Тъй, че ти направо там трябва да ходиш с тая мазнина. Добре, 5 кг. Просто ако мазните са където не трябва вече. Мускулът ти маса колко процента от общото тегло? 65. При колко килограма? 60? Значи, добре. Ами, ето Мира е готова. 5 кг. Защото ти, виж, нямаш нужда да сваляш много килограми. Ти трябва да намалиш малко мазнини, да кажеш Дай още си да мускули. си пишем колко цели си поставя. Ти какво мислиш, че не се пише ли? Ти какво си мислиш? Ти ли си? Добре, така. Следващия, кой какво решава? Някой да качи килограми. Те са взели да качат. Тази програма наистина, верно, може ли да присъстват хора, които искат да качат килограми? Лично аз имам близка, която Разбира се, иска че да може. кача килограми. Разбира се, че може. Къде ще ги сложиш? Ето, не ми го казвам, ще да я поканя. Дани, ето, ти вече знаеш. Добре. Добре, отиваме нататък. Ели. Там, че е трудно обаче. 5. Само да вода. Така. Ало. Бора. Ели иска да сваля 5 кг. 5 кг на Ели. Даваме ли? Дава ли? Кой? Добре. Вашата пиарка е друга сопа. Да. Добре, отиваме нататък. Добре. Кой какво си казва друг? Мира, ти? Чакай, Мира. Силви. Ти? Не, 10 за тебе са много. Сега. И други да си кажат, не, тя ще стане по-хубава. Моля ти се, ти не сега да тръгваш да я дърпаш назад. Това е за уния обувки, за които си говорихме, нали? Ще я развалим. Няма да я развалим. 10 са много за нея. Не, 10 не са много, но са много за 3 месеца, за 12 седмици да ги направим. Няма нужда от тези форсирани работи, Да, които ще се качат. да. Няма да... Аз ти предлагам така. Дай да направим 6. 6, като ти започнеш от днеска да пиеш вода повече. И ще видиш как... Виж, въпросът не е. В крайна сметка, нали се сещаш, че нашия живот е едно огромно пътешествие. Тези 12 седмици, те са... Ама... Чакай, от кого зависи дали е огромно? Чакай малко, Поля. Пак от другите, нали? Пак ще бъдем в публиката ли? Ние го решаваме какво да бъде това пътешествие. И ние избираме колко. Въпросът е, че тези 3 месеца, тук какъв е момента? Да не се случи голямата грешка на много хора, които за пръв път и единствено влизат в спортна зала,
че те влизат, натренират се и се заминават с мускулна треска и никой не се връща повече. Безобразие, да? Ей това е. Аз ти предлагам в радост и удоволствие. Никой не те гони и никой не е казал, че всичко става трудно. Ти си го решил някога, че става трудно. Затова ти предлагам в радост и удоволствие, като свалиш за 6 килограма, като свали за 3 месеца, ще ги ръкопляскат. Повярвай, най-са трудни първите 2, 3, 4 кг. Оттам нататък лесно си отива. Ага. Добре, записахме те. Следващия. Ай за тебе, да. Ай за тебе. Трябва във времето. Ти пък не можеш да си представиш аз колко ще се радвам. Ти с тези другите хора. Сега обърни внимание как е седнала тя. Тя най-сериозна. Какво означава? Заключена, да. Що? Виж какво оправдание хубаво се измислила, нали? Виж, тялото е нещо, което не лъже. И сега аз много се радвам, че започваме нашия тренинг в края на зимата. Като стане хубаво време, едно от занятията ще го направим на природа и ще предложа едни много интересни процеси.